Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. В още от деня очаквайте. Социални мерки и ваксини. Ходовете на управляващите в края на мандата и преди вота, говори вицепремиерът Томислав Дончев. И още. Образование от дистанция. Разговор в студиото с доцент Георги Гочев, Нов български университет. И така, първият ни гост е Томислав Дончев, вице-премиер. Здравейте. Здравейте. Протест на собственици и на заведения искат оставката на здравния министър. Защо вчера не се ли разбрахте? Отнасям се с разбиране към всеки, който протестира. Това е форма, където една по-голяма или по-малка обществена група може да направи така, че гласа и да бъде чут по-силно. Хората са прави да отстояват собствения си интерес, интересът на колегите им. Задачата обаче на тези, които вземат решение, е да съобразят всички фактори и да мислят за комплексния обществен интерес. Ама вие какво съобразихте в тази ситуация? Това, че идват избори, а пък те са недоволни и протестират под прозорците, или се съобразихте с здравните съвети? Защото, нека само да допълним, не сме чули към момента нито един медик, нито член на здравния щаб да казва да, може да се отворят. Всяка мярка, ограничителна мярка, обект на дълги дискусии, в които участват лекари, експерти. Задачата на политиците, които носят отговорност за финалното решение, да направят комплексен анализ и, доколкото е възможно, да се съобразят с интереса на всички. Тук водещия е интересът, свързан с общественото здраве. Питам не за друго, защото допреди няколко дни чухме здравния министър, който каза, че те сега не са приоритет. Сега обаче очевидно стават приоритет. Дали има повече политика, отколкото здравен аргумент? Това питам. Тя политиката в сферата на здравоопазването също е политика. Политика не винаги е скверна дума в партийния смисъл на думата. Много е трудно някой да бъде съвършен в тази ситуация. Вижте, че дори най-развитите европейски държави с най-добрите публични администрации, с опитни политици, с десетилетия стаж, се случва да обещаят едно, да не го направят. Пандемията е предизвикателство, което не познаваме достатъчно добре. Няма известен от науката алгоритъм кой, къде и колко трябва да се затваря. Може би ще има след години, когато пандемията, дай Боже, ще си е заминала. Но какво ще правите, ако те изпълнят заканата си на 1 февруари, на пук отворят? Аз за зло или за добро не съм здравен инспектор. Ако ме питате дали ще отида да изпия на бира някъде, не бих си позволил да го направя. Добре, обаче казвате, че майсторски предотвратявате опасностите и че България затова има най-добрите параметри. Ако наистина се справяте в тази ситуация, защо бизнеса недоволства? Няма как държавата, каквито и мерки за подпомагане, каквито и компенсации, били те за подкрепа на заетостта, били те мерки за подкрепа на бизнеса, да заместят реалния стокооборот. Всяка мярка за подкрепа от страна на държавата е по-лоша от това да работиш в една добра пазарна конюнктура и по честен начин да си изкарваш прехраната. Не очаквам някой да предпочита мярката за подпомагане от страна на държавата пред това да работи. И това не е изненадващо. И това не е единствения протест, който имаме в Европа и по света. Колкото до репликата на премиера, без да влизам в ролята на тълковател на думите му, моля да имате предвид, че има държави, които от месеци прилагат най-строги ограничителни мерки, непознати и немислими в България. Дори контролен режим, кой кога излиза от къщи, с ограничения за отстояние и така нататък, които имат далеч по-голям брой заразени. Да кажа пак, науката не е казала какъв е алгоритъмът за управлението на тази пандемия и безспорен факт, макар че е трудно да се обясни, е, че тези, които затварят най-много, не винаги имат най-добри здравни резултати. Да, обаче бизнесът казва, че не е получил обещаните средства. Казват, че са чули само обещания, но не са видяли пари. Допреди два дни една от работодателските организации твърдеше, че средните предприятия не са си получили още своите от 30 000 до 150 000 компенсации. Това е забавяне почти една година. Малки бизнеси, собственици на малки бизнеси казват, няма смисъл, отказвам се. Бумащината е огромна. Няма схема стартирала преди една година, за да коментираме, че има закъснение от една година. Тя в крайна сметка пандемията е тук преди... Министър Сачева не каза ли, че има закъснение по една от мерките преди няколко дни? Има закъснение по обективни
и не само по обективни причини. Ако искате да направя малко по-откровен анализ, ние караме администрациите да правят неща, които никога не са правили преди това. В много от случаите плащаме не само с бюджетни, с европейски пари, където изискванията са сложни. В този смисъл има увеличаване на темпото. Спрямо лятото те се справят значително по-добре, администрациите, които са ангажирани с раздаването на помощите. Разбираме гнева на хората, които като са затворени искат компенсация веднага, ако може първата седмица. Съжалявам, че не сме станали толкова бързи, че да може да реагираме в рамките на седмица. Това, което е сигурно, че обичайно една процедура по отпускане на безвъзмездно финансиране до сега отнемала един период не по-малък от половин година. Научихме администрациите да се справят за периоди малко по-дълги от месец. И това е ново за тях. Но хората недоволстват, каза, че от началото на пандемията не са си получили средства. И чакат. Зависи по коя мярка, защото броя на мерките... Какво значение има по коя мярка? Ако е одобрен, ако всички документи са му приети, защо трябва да се чака с месеци, дори година, както чуваме, че казват? Няма ситуация, където някой е чакал година. Сигурен сте. И разбира се, всички схеми за подпомагане и за ликвидна подкрепа и в подкрепа на заетостта, образно казано, са композирани с мое участие. Пак да кажа, ние освен за интереса на този, който очаква подпомагане, трябва да мислим и за интереса на данъкоплатеца, защото това са и пари от вашите данъци. И трябва да бъдем максимално отговорни администрациите, когато преценяват дали лицето има право на въпросната помощ. За съжаление, това отнема време. Не може да се случи съвсем автоматично. И може би тук щеше да изиграе чудесна роля електронното правителство, електронната всички администрация. Всички... Колко години по-късно, колко милиона по-късно още я нямаме? Колко милиона? Ми кажете вие, аз ви питам. Не, понеже редовно има спекулации за бомбастични суми, изхарчени за електронно управление. Ма 1 милион да е. Ние нямаме електронно управление. Всички мерки, противовес на това, което казвате, всички мерки, кандидатстването е по електронен път. Използвайки системата ИСУН, която работи от години, като нали, говорим с клишета, едва ли някой забелязва, защото не е интересно. От тази година имаме електронни обществени поръчки. Обаче преди малко използвате аргумента ми, администрацията е затрупана. Каква е връзката между едното и другото? Ами би трябвало да е облегчение. Не би трябвало да има такава бюрокрация, ако наистина облегчава всичко... отношенията гражданин, бизнес, администрация. Оптимизира процесите вътре в администрацията, но все още не сме в ситуация, където изцяло да се лишим от преценката на чиновник или на служителя в администрацията. Като говорите за добри параметри, кои данни визират? Тези, които към които БНБ тези дни изрази известни резерви или 2% ръст на потреблението в първите 9 месеца на 2020 и че България по тази линия единствена в Европейския съюз на плюс. Коментирахме здравни параметри, темпове на разпространение на заразата. Икономическите параметри са отделен разговор, може да водим и него. Ето, започваме го. Започваме. Как го започваме? Ами какъв с въпроса как тези данни се обясняват с спирането на работата на цели отрасли, безработицата ръста, който има, месеците без доходи за много хора, слабия туризъм. И как така в Европа потреблението е надолу, обаче ние сме на плюс 2%. Има данни, които не е много лесно да се обяснят. Някой, да кажем, има подходящо обяснение. Примерно, спада в бизнеса, в някаква степен не твърдя в пълна, беше компенсиран от мерките от страна на държавата. И това може да е едно от обясненията. Има данни, които се обясняват трудно, как при толкова месеци ограничителни мерки, примерно приходите от данък добавена стойност, са много по-добри от очакването. Това изисква доста по-дълбок анализ и аз не се наемам да го направя в момента в ефир. Да разбера този оптимизъм, дали наистина е подплатен и оправдан, който се демонстрира от вас управляващите. Не мисля, че някой от нас демонстрира безотговорен оптимизъм. Ситуацията не предполага безотговорен оптимизъм. Трябва да бъдем разумни и в никакъв случай не бива да се поемат ангажименти, които няма как да бъдат изпълнени, доколкото работим с един непрогнозируем фактор, какъвто е пандемията. Това означава ли, че вече сте готови с план, защото сме изправени очевидно пред трета вълна? План и в областта на икономиката, и в областта на здравето. Има алгоритъм и здравен, и икономически какво трябва да се прави при различни ситуации. Световната наука. Слушам всеки ден експертите, с които разполага България. Аз твърдя, че имаме добри експерти. Не мисля, че има консенсус по темата. Трета вълна, колко ще е голяма, кога ще ни удари. Съобразяваме се с различни фактори, нови щамове, промени в климата, защото по-високи температури, повече слънчева светлина, както показа и лятото, се оказва фактор пред... В Западна Европа затварят.
казват, че няма да отварят, например, Великобритания преди малко обявиха, че няма да отворят училищата. До март ние ще си отворим училищата. На каква система ще пуснем учениците, няма да го коментирам сега с вас. Анализираме внимателно броя на заболелите. Оказва се, че след пускането на учениците от малките класове, образно казано, към момента няма негативен здравен ефект. Това не е довело до увеличаване и до ръст на заболелите. Следят се данните на всекидневна база, прави се един по-групиран анализ на двусебична. В този момент, който има негативно движение, т.е. увеличаване на броя на заболелите, сме в състояние да вземем мерки. Добре, след като ще говорим за данни и за заболели, да поговорим, ако искате, малко за статистика за брой вакцинирани на 100 човека от население. Защо средноевропейското ниво на вакцинация е в пъти повече, отколкото в България? Едно е сигурно, ние използваме веднага всички бройки вакцини, които са получени. Да, никой не ви упреква, че има вакцина, която държите някъде. Въпросът е колко вакцини идват в България и защо е такова количеството? Разликата между това, което използва България като стратегия или като тактика по отношение на вакциниране, че дължи на двуфазното вакциниране, значи, че вакцината е двуфазна. Оказва се, че има други европейски държави, които си позволяват, не твърдя, че това е грешно, да вакцинират по-голям брой от населението, но използвайки, както казват лекарите, само първата игла. Нашите учени, специалисти твърдят, че подходът, който използва България, е по-добър. Защото след втората доза се създава имунитет или много по-голяма вероятност да няма никакъв шанс въпросното лице да се срещне с заболяването. Господин Дончев, а с този добър подход, както казвате ние, според статистиката излиза, че 70% от населението ще е вакцинирано 2040 година. Е, това е спекулация, защото не само България, другите европейски държави получават доста по-малко ваксини, които са очаквали. Очевидно е, че темпа ще се подобрява. Това, за съжаление, е отвъд контрола на съответната държава членка. Ако гледам дори вашите новини преди малко, оказва се, че това е проблем за самата Европейска комисия, не е само проблем за България. Чакайте сега. От кого зависи количествата ваксини за всяка една страна? Кой казва квотата за България е толкова? Преговорите между доставчиците на ваксини от името на държавите членки са водени от Европейската комисия. Тоест Европейската комисия казва сега в България ще се вакцинира с пъти по-малко хора. Не мисля. Или ми казвате друго. Бройката на ваксините, която е дошла в България, е същата като в Германия, обаче там не слагат втората доза. Не разбирам. Това е коментар. Аз не съм имунолог. Даже не твърдя, че мога да ви поставя ваксина. Това са коментарите на водещи български лекари, специалисти, с които работим. Аз нямам основание да ни им вярвам. Политическо ли беше решението да се поръча 4,5 милиона дози от една компания, заради което ви критикуват вашите опоненти и изразяват съмнение, че вероятно този договор е сключен, защото ваш евродепутат, майката на ваш евродепутат, е на ръководна длъжност в българския клон? Първо, как си представяте да се съберат, примерно, премиер, министри и определяйки от коя ваксина колко да се ползва, това да е обект на политическо решение? По всеки от тези въпроси са се произнасяли лекари, специалисти, защото аз си признавам, макар че нося политическа отговорност на всичко, което правя, че аз от ваксини не разбирам и нямам необходимата доза експертиза. Първо. Ма 4,5 милиона дози поръчали ли сме от някои от другите компании? Нека да довърша. Второ, по отношение на въпросната интрига, договорна страна между компаниите, Европейската комисия, т.е. тя поръчва ваксините. В никакъв случай никой локален представител на една компания не е договорна страна. Не виждам каква е връзката между едното и другото. Да, удобна тема за спекулация, особено в предизборна установка. Тоест, това е интрига и политическа дъвка. А 4,5 милиона ваксини дози поръчали ли сте от друга фирма? Или сложихте всички яйца в тази кошница? Не сме всички яйца в една кошница, доколкото сме поръчали от всички ваксини, които са били на етап разработка. И ви предлагам следното. Дай Боже, живот и здраве, да ме поканите, не е задължително мен, може да е някой мой колега, например здравния министър, към месец април. Да, ние го каним, бъдете сигурен. И убеден съм, че ще дойде. Към месец април, за да видим какви ще са данните тогава. Не мисля, че междинни данни от първите седмици буквално на вакцинацията ще дадат окончателен отговор, кой кога ще успее да вакцинира населението си. Следите ли разговорите между AstraZeneca и Европейската комисия? Има напрежение. Имате ли план Б, ако наистина се забавят доставките? Не като пряк участник в разговорите, но и след. Не като политик, държавник. Естествено, това, което се надяваме, всички договорени ваксини от всички компании, защото забавяне има при повече от една компания,
доставките да започнат колкото може по-бързо. Защото от една от първите, Европа, действително успя да направи консолидирана поръчка, наля милиарди в разработването на тези ваксини. И Съюза като такъв има право да си иска обещаното. Тоест, ми чакаме какво ще направят Европейската комисия в тези. Не звучи добре, стоим и чакаме. Не стоим и чакаме, не е така. Добре. Отговаряте и за изборите? Не, всъщност няма решение на Министерски съвет да отговарям за следващите избори. По традиция винаги така сте. По традиция. Значи, приемаме, че и сега пак ще. Приемаме, че поне. Или има причина да не го поне бих могъл да бъда достатъчно отговорен да участвам в разговор. Добре, хайде да видим обаче. Освен, че те ще са особени по време на пандемия и коронавирус, вече твърдят, че няма да бъдат честни. Това е опасна политическа технология. Да заявиш в аванс, че изборите са нечестни, в интерес на истината не го чуваме за първи път, това е да ерозираш самия демократичен процес. Мен е много любопитно от всички, които твърдят, че изборите ще са нечестни, какво би станало, ако някой от тях пък вземе спечели изборите? Тогава честни ли ще бъдат или нечестни? Освен това, към момента това е общ наедро политически упрек, без нито един конкретен довод защо ще бъдат нечестни. А напротив, има ваши политически опоненти, които са много аргументирани. Например, в това. Например, досегашният ви съпартият Цветан Цветанов, който също помогна за тези съмнения, като поиска ротация на полицейските шефове. Когато... Въпросът е дали това от опит го говори. Аз не знам с какво ротацията би помогнал. Примерно, ние двамата, ако се... Контролиране на вод, например. Ние двамата, ако се ротираме, вероятно би се получило относително смислено предаване. Не твърдя, че притежавам професионалните качества, които вие притежавате. Но ако вас ви ротират с министра на здравеопазването, не съм убеден, че ефектът ще е добър. Имам предвид, че ако той се наложи да води предаването. Признавам си, че когато съм мислил за избори като държавно мероприятие или като участник, никога не съм се сещал, че МВР трябва да има водеща роля в този процес. Мислил съм за други неща. Господин Дончев, самият факт, че толкова упорито отказвате да се приемат идеите за гласуване по пощата, за наблюдение, видеонаблюдение на броенето и това какво става в секциите и така нататък, да не изборявам много добре. Всички знаем какви са предложенията. Това не подклажда ли още повече тези съмнения, че вие не искате да има наистина да има промяна в изборния процес? А защо решите, че всяка от тези технологии е 100% гаранция за честен и прозрачен изборен процес? Нито една от коментираните технологии, има предвид, нито гласуване по интернет, нито гласуване по почтата, не решава всички проблеми. Добре, видеонаблюдение, какъв е проблема? Аз изразих личното си мнение, че за мен видеонаблюдението е приемлива мярка. Макар, че имаше коментари за възможни спекулации, свързани с видеонаблюдението. Но и двете технологии, особено по отношение на българите в чужбина, дистанционно електронно гласуване, гласуване по почтата, трябва да бъдат мислени внимателно в годините напред с основен приоритет поддържане на връзка с българските общности, които са в чужбина. Големият проблем е, че и двата типа гласуване крият огромен риск или злоупотреби и от гледна точка на репутационно сриване на изборния процес. Какво би се случило? При цялата ми симпатия към всички форми на дистанционно гласуване. Какво би се случило, ако, примерно, на 8 април се окаже, че има 5 човека от различни точки на света. 5 човека, които според изборните книжа са гласували, а физическите лица не са. Или не дай Боже да имаме случай, както в Съединените щати, където се оказва, че са гласували покойници от 2003 година по пощата. Това ще срине доверието на българските граждани по отношение на изборния процес изобщо. И затова не смеете нито да извадите така наречените мъртви души от списъците и да ги ревизирате. Ето, например, се предлага да има в деня на вота да има регистрация. Има много предложения, които са правени дали от политици, дали от граждани. Разликата между нас и тях е, че те имат свободата да предлагат каквото си поискат. Ние трябва да носим отговорност, защото ако вземем грешно решение, самата вие след 2 месеца и половина, пак да кажа, живот и здраве, ще ме питате защо приехте това предложение, като знаехте, че не е добро. Да, ама не мислите ли, че с цялото поведение всъщност сякаш правите напук? Напук на президента, напук на консултациите, напук на всички предложения, които се чуха оттам. Единственото, което направихте... За съжаление, изборния процес, честността на изборите е основна политическа тема в де-факто започналата кампания. Това е казано за съжаление, защото не, че не бива да бъде тема, но ме се иска да чуя аргументи,
тези, цели, посока. Единственото, което чувам, кой срещу кого е, в частност срещу нас, което не бих казал, че е достатъчно основание някой да е атрактивен. Това, че някой не ме харесва, това е негово право, но не считам, че е достатъчно политическа теза. На почина всички срещу ГЕРБ в момента се очертава един голям извънпарламентарен фронт. Няма това да не ви ли притеснява? Как да ще им отговорите? Няма да е за първи път. Няма да е за първи път. И пак да кажа, това да си срещу някой, издава по-скоро, ако това ти е основната политическа теза, издава по-скоро собствената ти безидейност. Разговор с продължение. Томислав Дончев, вицепремиер. Благодаря. Останете с нас, вижте как продължаваме. Образование от дистанция. Разговор в студиото с доцент Георги Гочев, Нов български университет. Следващият ни гост е Георги Гочев, декан на факултета за базово образование в НБУ, познат на публиката като класически филолог, преводач, културолог, публицист. Здравейте! Здравейте! Ще спра до тук. Благодаря ви за поканата. Добре дошъл. Свикнахте ли вече с тихите университетски коридори, с празните зали? Или с това не се свиква? Да, напротив, свиква се. Аз имам едно по-оптимистично обяснение, по-оптимистична визия. Знаете ли, когато човек излезе на коридора, коридорите са празни, когато студентите са в лекции. Тази тишина, която в момента се чува по коридорите, е същата тишина, която се чуваше, когато студентите са вътре в часове и имат някакви лекции. По някакъв начин тази тишина, като че ли казва, че всички в момента сме в някаква дълга лекция или всички в момента сме в някаква дълга сесия на някакъв дълъг изпит. И чакаме да излезем от този изпит. Но това напомня тази тишина и това е моето по-скоро оптимистично обяснение. Но вижте, това, че студентите не са в залите, не означава, че не са в часове. Обучението не е спряло. Те са в друг вид зали, в друг вид аудитории, които... Да, но нали знаете този спор, който върви, дали говорим, дали това е истинско образование или е просто обучение? Дали не страда качеството? Имате ли наблюдения вече? Въпреки, че вие сте университет, който много гъвкаво борави с тази онлайн форма и преди пандемията. Имаме наблюдения и имаме и наблюдения, които силно ни изненадват. Едно от наблюденията, което силно ни изненада, е, че като че ли студентите в момента влизат повече в лекции, отколкото влизаха в аудиториите. Това е едно от малко странните наблюдения. Може би е по-лесно включваш компютъра и от леглото директно на бюрото. Ние до голяма степен спекулираме, когато говорим за тази ситуация в момента. Все още не знаем точно какво се случва. А от кога планирате присъствено обучение все пак или? Ние не можем сами да планираме присъствено обучение. Присъственото обучение следваме до голяма степен това, което министерството... Добре, учениците тръгват сега една част от тях, после те ще се ротират, големите, по-големите, по-малките. Със студентите как стои въпрос? Със студентите въпрос е по-сложен. Ние в момента сме в сесия. Приключи за нас семестъра. Ние последните две седмици отворихме за практически курсове. Министерството на здравеопазването ни позволи това нещо. От началото на март, от 1 март, когато започне пролетния семестър, някои курсове ще бъдат присъствени, тези, в които не може да се провежда онлайн обучение, но теоретичните курсове отново ще бъдат онлайн. Очевидно, извънредното положение изисква и някакви извънредни, необичайни мерки, нали така? Да. Как в НБУ се справяте в тази ситуация? Справяме се сега в момента, предлагаме две неща, които по някакъв начин да облегчат ситуацията. Едното е, че въвеждаме така наречения летен семестър, в който летен семестър ще предложим допълнителни практически занятия, особено в тези програми и тези специалности, които онлайн обучението не е могло да протече според очакванията на студентите. Второто, което правим, е, че обявяваме извънредни 50 частични стипендии за хора, които са пострадали от COVID или за такива, които са участвали в борбата срещу пандемията. За ваши студенти, за които студенти, са били доброволци, да речем, така ли? Да, 10 от тези 50 стипендии са за наши студенти, които са били доброволци в борбата срещу COVID или са участвали в научни проекти, които са се занимавали с изследването на болестта. И обявяваме допълнително 40 социални стипендии, които са за наши студенти пострадали директно от пандемията. Какво означава това? Това означава студенти, които са загубили близък в последните месеци,
от периода от март до... от началото на пандемията. Началото на пандемията, както и за студенти, които са загубили своята работа трайно вследствие на икономическите ефекти от пандемията. Тези стипендии ще покриват от 50% до 20% от семестриалните такси. 50 на брой са и сме обявили всички критерии на сайта на университета, така че студентите могат да се... Да, може да се запознат, който има възможност. Понеже много говорихме с вицепремиера Дончев за мерките, за вакцинирането, за план, за стратегии, вторият етап вече започва от вакцинацията. За учителите, преподавателите, вие с каква нагласа сте в университета, пък и лично вие ще се вакцинирате ли? Аз лично ще се вакцинирам, да. Как да ви кажа, мога да ви дам аргументи за това, че ще се вакцинирам и аргументи за това, защо не бих се вакцинирал. Но ще ви кажа, защо ще се вакцинирам. Първата причина е, че ме е страх. Страх ме е за това да не се заразя от тази болест и да не заразя близките си. А втората причина е съвсем прагматична. Искам да си гледам спокойно работата. В един момент ще влезем в ситуация, в която ще се разделим на вакцинирани и невакцинирани. И тези, които не са вакцинирани, няма да могат да си гледат работата спокойно. Но ако позволите, искам да кажа една дума за хората, които не искат да се вакцинират. Аз наблюдавам внимателно как реагират хората около мен. И на мен ми се струва, че причината голям брой хора да не искат да се вакцинират не е, че не вярват в ваксините, а по-скоро, че използват отказа си като инструмент, с който те да направят впечатление и по някакъв начин да легитимират присъствието си. За много голям брой хора днес присъствието им може да се легитимира само единствено през техния отказ от някакви неща. Само единствено така. Това е по-сериозният проблем. Че всички днес трябва да бъдат личности, всеки трябва да може да се представя по някакъв уникален начин, а масата хора не могат да се представят чрез своите действия. Масата хора се представят като уникални личности чрез своите откази. И според мен, всяка такава кампания в един момент повлича наистина хората да се отказват от някакви неща, не защото не вярват в тях. Живеем във време на отрицание и на свалени ореоли на авторитети. Така ли? Така изглежда. Добре, обаче, сега вие познавате отлично античността. Да. Ако Платон наистина е прав, че в основата на всяка мъдрост е търпението, то тогава вирусът трябва да ни е направил изключително мъдри, чакайки да премине цялата тази история. Аз дълбоко не вярвам в това. В думите на Платон ли? Не, думите на Платон... Първо, аз не мога да ви кажа точно къде са казани, но все едно. Не вярвам, че тази пандемия ще ни направи по-мъдри. Първо, мъдростта е нещо бавно. За мъдростта трябва време, а пък минала е само една година. Поне по-смирени. И второ, знаете ли какво ще стане според мен? Всички ще забравим. В момента, в който това приключи, абсолютно всички ще забравим. И връщам към началото на разговора, когато ме попитахте за тихите коридори, аз ви казах, че сме като в сесия. Какво става с студентите, когато се явят на сесия? Веднага след това. Сесия, за която са учили много, подготвили се и така нататък. Веднага след това забравят абсолютно всичко, което са учили. Това ще направим и ние. Това ли идва след пандемията? След това ли ще дойде в края на този път, който в момента вървим? Забравят? Аз смятам, че ще има един период, в който ние много бързо ще се опитаме да забравим за това, което се е случило. Така ли да завършим този разговор? Това е напълно естествен човешки... Може пък да е за добро, но въпреки това нека се пак да си извадим и поуките. Ще ви кажа, ще завърша с приказка, ще завърша с мит. 30 секунди. Когато Платон говори за прераждането на душите, как душите се прераждат от един живот в друг, преди душата да се прероди, тя трябва да пие от водата на забравата. Не може да се преродиш без да забравиш нещо. Георги Гочев в един разговор за Платон, стипендиите и ваксините. Благодаря ви за това, че бяхте наш гост. Така се разделяме до утре веднага след новините в 18.